Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добра вечер, госпожи и господа. Националният рамков договор, който бе подписан, е по-добър от миналогодишният. Това мнение изрази в студиото на медийна група Добруджа доктор Валери Веселинов, управител на ДКЦ-2 и председател на лекарската колегия в Добрич. Според него цифрите го доказват. Тема на съвсем друг разговор обаче е доколко това повече е достатъчно. Новият рамков договор все още е далеч от идеала за такъв, но определено е стъпка напред, смята доктор Веселинов. Той е категоричен, че новият рамков договор е по-добър за пациентите, защото крайният потребител на тази услуга е именно пациентът, казва медикът. И отчита увеличението на голям брой клинични пътеки, което не е правено много отдавна. Повече от 10 години тия пътеки не бяха пипани. Това неминуемо рефлектира върху качеството на извършване на тая дейност. Защото с такива дълги периоди, в които не е актуализирана цената, цените пък иначе, самата себестойност на тази дейност, на тия пътеки, да кажем, за тия години са отишли много нагоре. Тоест, това нещо беше наложително да бъде направено. И в тази връзка, нали, не съм така много съгласен с някои мнения, които битуват, че видиш ли, всичките пари отидаха в болниците и не останаха за първична, за специализирана. Не е точно така, защото ние не бива да, първо не бива да поставяме въпроса за подобен вид разделение, защото в крайна сметка ние всички правим едно и също. И второто нещо, което е в болнична помощ, това нещо беше крайно наложително и то доста отдавна. Искам да внеса едно уточнение, че клиничните пътеки не са остойностени на база труд. В клиничните пътеки нашия труд не съществува. В клиничните пътеки има една имагинерна стойност, която е, това е стойността на тази пътека. По тази причина, не защото някой си така е решил да мрънка днеска, по тази причина това е момента. Значи, клиничните пътеки са недооценени, защото те са неправилно оценени. В тях няма всички компоненти на това нещо, което се върши по конкретната пътека, да кажа. Днес в Шабла се проведе обществено обсъждане на предварителния проект на общият устройствен план на общината и доклада за екологична оценка към него. За първи път в община Шабла бе обсъден общ устройствен план. Обсъждането мина при голям интерес от страна на граждани и потенциални инвеститори, еколози, каза за Радио Добруджа кметът Мариан Жечев. След представянето на проекта имаше и дискусия. Почти всички въпроси в нея намериха отговори, допълни той. Не всичко може да намери място в общият устройствен план, защото ограниченията в устройството на Шабла са доста. Те са както от екологичен характер, така и от страна на добивната промишленост и други утежняващи територията дадености, казва кметът. Най-същественото, което беше като въпроси, са неотразени подробни устройствени планове на преотредени терени, които в новия териториално общоустройствен план не намират място. Най-вероятно става дума за технически грешки или липса на информация, но това няма как да не бъде отразено, освен ако няма важни обществени задачи, които да го препятстват. А такива към момента на мен не са ми известни, така че всички подробни устройствени планове, които са случили преди началото на изготвяне на общия устройствен план, трябва да бъдат отразени. Друго, което намери така, беше тема на дебат и тепърво ще намери своя отговор, са сервитутите на сондажите на предприятието за добив на нефт и газ. Прекалено големи са и според общината. Ние също написахме такова становище към проектантите. Какъв ще бъде отговор, ще видим в следващите месеци, но предполагам, че ще бъде решен положително. Не сме съгласни с сервитутни зони в размер на 50 метра в радиус и 100 метра в диаметър до около сондажните кладенци. Прекалено са големи и в нас е прекалено много тежести върху имотите на гражданите, на общината и има държавни имоти дори.
Друго, което така срещна или беше дебат на обсъждането, бяха терени около Шабленско-Дуранкулашко езеро, които, за съжаление, са частни, но попадат в зоните на защитените местности, за които има влезли в сила и планове за управление. Зеления център в Шабла днес бе домакин на среща на туристическия бранш. Туристическият данък за 2017 година в община Шабла на база на реализираните нощувки е 15 825 лева, което е с около 2000 лева повече от предходната година. Събраният патентен данък е 8365 лева, информира по време на срещата днес Даниела Тодорова, управител на Зеления център. Желанието ни да бъдем в полза на туристическия бранш. Това вече години наред се опитваме да намерим подходящата форма за диалог и за сътрудничество. Правили сме и предходни срещи, но сега тази година с така нов ентусиазъм подхващаме. Надяваме се да има повече интерес. Всяка година Шабла има тенденция към увеличаване на туристическия поток и посещаемостта. Отчетите, които направиха по програмата за развитие на туризма, също са в така положителна посока и мисля, че една такава среща в началото, преди сезона, е добре да направим с хората, които ще извършват туристически услуги, най-малкото, за да си кажем какво можем взаимно да си бъдем полезни. Зеления център винаги сме били така с добро желание да помогнем с каквото ни е възможно. Все пак и информация, и не само за културните и природни обекти, ами и за самите туристи, нали, в полза на туристите можем да бъдем. 10 ученици от езикова гимназия са включени в отбора, който ще представи училището и града в турнир по реч и дебати на английски език, който ще се проведе в нашия град през почивните дни. Турнирът Беста ще събере в Добрич около 300 деца от 19 града в страната, които ще мерят сили в 5 категории – дебати, публична реч, драматичен дует, проза, както и рецитиране на поезия. Бест е фундация за българска фундация за турнири по реч и дебати. На английски език, да. Защото има друга и за български език, там също участваме. И така най-сетне дойде и нашият ред. Предимно те са районирани от, нали, регионално за Източна България, но това не значи, не може да участва някой от Западна България. Наши ученици са били във Варна, в Силистра, в Бургас, на различни места. Сега отборите са строго прецизирани в бройката. Това са 90 човека в отбор. Те междувременно са освободени от училище днес. И се готвят за утре, заедно с техния ментор господин Томас Петрино, нашия американски асистент-учител, и се надяваме пак да спечелят много награди. А от кои класове са учениците? Учениците са предимно от 10-11 клас. Искам да кажа също, че около 300 човека ще дойдат или някои може вече да са дошли в Добрич. Логистиката е доста, как да кажа, голямо предизвикателство, но ние ще се справим. През следващото денонощие времето ще се запази. Отново ще има променлива облачност, по-често значителна. Ще духа слаб до умерен вятър от запад. Минимална температура за Добрич 1 градус, прогнозираната максимална 16.